Отиваме при Смолк Адмирал да го видим. Днес ще играем Bloxfruit с моя приятел. Ела тук, пред мен. Ето го. Кажи как се казваш. Да, той се казва Мариан. Така, първото нещо, което ще направим тук е да си вземем фрут, разбира се. Така, хора, това е кода, който трябва да напишете, за да имате повече късмет в падането на хубав фрут. Спин. Да, голям късмет. Това е най-големия късмет, който съм виждал. Но все пак аз го нямам, защото всичките ми фрутове... Това са ми фрутовете. Два фрутка имам. Две фрутове. Две фрутове имам. Две, да, точно две. Имам два фрута, които... Другите не помня за какво съм ги дал. Другите ги дадох за Venom. Please Buddha, няма как да стане. Така, целта ни тук, Мариане, кажи каква е. Да, това е нашата цел в този видеоклип. Затова аз отивам на лавата. Там ги правя по-бързо. Аз ще се направя може би 200, защото иначе ще стане мега дълго клипче. И после обработването. 2, 3. Така. Отиваме. Ти къде ще си? Към Green Zone или на лавата? Добре, аз ще се бия с вторите, ти с първите. Става ли? Да, ако е там, Смолк Адмирал. Така. Венамчето. Да, ти си с мамот. Човек за 2 секунди стигна. Отиваме да видим дали Смолк Адмирал е там. Между другото, напреди съм бил с газ. Да ви кажа. Този фрут изглежда мега силен, но е мега слаб. Така, връзката ни прекъсна, затова спрях за малко. Смолк Адмирал не е там. Гадно, че прекъсна. Трябваше 2 минути да се занимаваме с джойване и всякакви такива. Но нищо. Така, хора, има фактори. Току-що това видяхме. Но ме е страх да умра. Защото нищо няма да стане. Убих някакъв. Не знам кой убих. Убих още един. Той мене убиха. Аз отивам, няма да се предам. Не, то не ми дава. Те го щупиха. Само ми изписа 101 фактори. Така. Я погледни дали Джеремито е тук. Той Даймонд. Защото на мен това ми е мега малко. Къде? Той ли? Мислиш ли, че мога да го убия? Човек, аз няма как да се занимавам с него. Квест? Той ме уби буквално. Нищо. Мен все още не ме е убил, на 800 кръв съм, но отивам към лавата, хора. Вижте каква яка снимка, между другото, има самия Venom. Мега яко е. Напреди бях с газ, както тръгнах да ви казвам. Бях с газ. Този фрут изглежда мега яко, но е мега слаб. Я кажи, защо е мега слаб?
Слаб е, защото изобщо нищо не може да направи. Опитваме се да убием нещо и като се опитам да убия бос, го убивам 5 часа. Затова, че препоръчително, ако ви се падне газ, трейд, за трейд, може би, получих го. Да, за трейд, хора, защото иначе не става. Така, хора, връзката ни отново прекъсна. Незнайно защо, но се дразним. Пак си звъннахме, тоя месенджер нещо се побърква, но нищо. Така, целта ни знаете каква е и знаете как умря. Видяхте. Смолк адмирал е тук, започвам го. Добре, взимам само квеста. Аз вече взех квеста за Смолк адмирал. Добре. Чакам те. Не. Аз го бия с това. Бия го с чудовището ми. То сме бие. Как ще го бие с капуншата, бе? Майко, аз почти го убих, чакам те. Той буквално е почти на една плюнка. Да, бе, айде идвай. Го удрям с капуншата. Но той са максна вече. Аре де. И му вземи квеста за пари. Давай, че вече. Давайте, хора. Ще го почна. То това бие, между другото, много, само че трябва само един път да мина покрай него и започвам много да му бие. Ето, започнах се. Майко, набих му вече 8000 кръв. То почти ще ме убие. Готово. Така. На мен още 40 мастерита. Не още 40, още 37 и правя 200 мастерита, хора. Да видим таман какво. Другото. Ти отивай на първите. Да видим сега какво и каква ще е нашата сила. Сега тук си апгрейдваме Blox Fruits 20. Ето така. Ми останаха 2, което нищо няма да апгрейдна. Оп. Така. Хоп.
Сега ще го хапя с това. Мисто буквално ме удари, но аз го убих. Още 36 мастерите и съм готов, хора. Така. Аз ще го правя по тая тактика. Така първо с това и след това. Ма то няма смисъл, защото то ми трябва да ги бия. Не? И оставам на малко. Още 35 мастерита. Между другото, този фрут много ми харесва, хора. Препоръчвам ви го. Аз си мислех, че е мега слаб. Кой? Мамутчето? И той е силен. Окей. Така, хора. Още 30 и колко не знам, защото не виждам много добре. Сега ще ви кажа. Да го захапя той няколко пъти. Още 34 и съм готов. И правя 200 мастерита. Целта ми е 300, но тях ще ги направим в някой друг епизод. Защото не може да направим всичко наведнъж. Така, хора, още малко ми остават. Майко, те почти убиха боса. Убиха го. Те буквално бият само този бос. Да, между другото, и аз много я искам. Нея ще я правим в някой друг епизод. Не. Оставаме с тези фрутове, но много искаме двамата киборг расата, защото разбрахме колко е силно. О, не стърваме. Стор. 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 Защото все пак сме с хубави фрутове, нали? Не може всеки епизод с нови фрутове. Още 30 и колко мастерите, не знам. То на мен до това ми трябва... На мен още 30 вече. И на мен ми трябва 300, но аз ще направя 200. Там нищо. И хоп. Там. Утре сме на училище. Да. Ама на мен там ми е яко. По-бързо ми отива деня. Да, нищо, че вкъщи може да играем цял ден на Bloxfruits. Още 28 мастери, да. Не знам, хора. То даже беше от първото море. И ми се падна. Аз мислех, че ще ми се падне нещо рокетче, нещо такова. А ми се падна толкова силен фрут. Слаб да я обърках думата. Какво каза?
Преди бях с газ. Преди Веном бях с Айс. И след Айс изядох този хубав фрут. Заради теб. Що ти го имаше? Друг нямаше кой да го има, защото никой нямаше да ми даде The Ghost, Barrier, Sand и какво друго беше? И Санти Айс за Веном. Буквално никой. А на него щяха да му дадат за 15 минути XP Кицуне и на втората секунда скочи. На последната втора секунда скочи. Гадничко. Мариган и Севил. Но сега са Рип Севил и Рип Мариган. Да. Искахме да сме някакви други имена, ама... Ама... Така, хора, отиваме при Смолк Адмирал да го видим. Не! Смолк Адмиралче, как си? Да. Без да искам се убих. Нищо. Така. What? Нищо. Така. Къде изчезна това NPC? Тук ли го забих? Не знам къде е. Нищо. Остават ми още 23 мастерита, хора. Съм готов. Хоп. Не успях да го оцеля, но нищо. Още 22 мастерита. На мен ми е лесно, аз буквално с това чудовище тук само ги уирам няколко пъти и те са покясали. Нали? Още 21 мастери. Къде? Аз не знам къде си. Чакай. Вече не ми се занимава в момента. Ела на лавата. Ти ме видиш тук. Ко? Давайте. Що? Фрут ли намери? Не. Това е Спайк! Майко, и аз се завля... Уау, най-силният фрут. Така. Имаме Венъмче. Венъмче. Така. Нищо.
И това беше от мен, хора. Смятам да приключа това видео тук. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре. Ако не, съседния до него. Абонирайте се за каналът ми и чао!